Това беше No Matter на Джин Моник, с новия сингъл от предстоящия му албум. Здравейте, момчета! Добър вечер! Здравейте! Здрасти! Добра да е, как сте? Добре, добре. Чуваме ви доста силно. Вие как сте и чувате ли всичко както трябва? Аз да, е да. Супер! На здраве! Супер, супер! На здраве, да! Не вече на здраве, между другото. Добре. Очакваме албум през март. Така разбрах, така дочух, така ли? И дай не! EP, по-скоро, мини албум. Ами... Аре, кажи си, вай, вай. Така че EP-то е от три парчета, но да, да го наречем албум. Извинявай, не те чух, съжалявам. Казвам, нека го наречем албум, въпреки че ще бъде от три парчета. Тега ще задам въпроса, който може би доста хора го задават. Извинявам се предварително, обаче коя е дамата, красивата дама в видеото? Нямаше как да мине без този въпрос. Габи е това, Габи Ангелова. И ни е приятелка, да. Габи и е всъщност и приятелка на режисьорката, при която... И каза и, че Габи трябва да е в главната роля. И от видеото, който търси и намира. Чудесно. Момчета, ще го попитам, вие с какво се занимавате всъщност, освен със създаването на суперяка музика? Предполагам, аз, че... Аз имам ателие за поправка на запалки, да. Извинявай, не какво? Само музиката. Ателие за поправка на запалки имам. Ивайло е известен миньор в една от най-големите мерия, но няма да правим реклама. Пълна екзотика, не издавай, не издавай. No spoilers. Да, добре. Друго щях да ви питам, само че ми изкочи от такова, за което се извинявам много. Вие сте част от Homo Vox Music, нали така? Не знам дали ме чухте или... Точно така, част от инди лейбъл в Homo Vox Music на Жорото Стар. Кеф, до март месец предстоят ли още парчета от това EP? Да, очаквай след 4 седмици да имаме още едно. И всъщност ти каза, че веднъж месечно ще правите това предаване, така че спокойно може да изгреем на екраните ви отново. Да, ще се видим пак и ще може да се поговорим още. Обещавам, до тогава ще мина през репертуара още един път, за да не ви задавам така текстбук въпроси, на които вие да измислите алтернативни работи, нали? Това с миньорството и ателието за запалки ми хареса много. Да, така. Добре, момчета, много се радвам и ще се радвам още повече да се видим другия месец и да се поговорим вече и за... и за новото парче. Аз бих се радвал да дойдем в Пловдив там направо да се видим. Да, така че да стискаме палци да може. Дано условията да са добри, да може да се видим вече на живо. Да. А сега...